Я не имала президент жена и аз ще бъда изключително щастлива и горда, ако успея един ден да бъда първата жена президент на държавата си. Защото бих искала да бъда президент на моята страна, защото искам да покажа на света колко красива е тя и смятам, че съм готова да се справя с това. Искам да кажа на всички жени по света, на всички хора, не само на жените, че е много важно да обичате себе си и да знаете, че ако искате да промените нещо, вие може да го направите. Ключът е във вас. Просто повярвайте.